Хора, в момента сме в един парк, тук ще сме преди вечеря на Нова година. И тук виждаме някакви красиви неща. Вървим по пътека догоре. Много е там някъде. Така ще съм тук. И чуем уличка сега. Ето там става плана. Вървим те. И тук няма конечно много. Чакам да се. Готино е направено. И в момента отиваме. Ето това си пътека. Това е готиното. Майко те да скачат да правят всяка неща. Тук виждаме табела с човек, който отсветли. Човек, който отсветли, виждаме табела. О, не, сега ще катерим нещо като връх. Тук реално вече почват постройките, които са красиви. Нормални форми. Ето така. Ето тук. Виждаме нещо ето там. Което Щраус или Левес ли е, аз не знам. Нищо. Там има някаква част. Но сега продължаваме напред. Хора, вече напреднахме, следваме тук с тази стръка. Някакви се подават, тук виждаме борче. Някакви бягат да правят някакви неща. Красиво постройка това. В момента вървим по някаква пътека, която е хиперосветена. Ще се освежим. Да. Виждаме, тук има пътните. Няма Угърланда. Угърланда. Още да бъркам и е така сега продължавам напред. Не е нещо особено. Стигнахме до едно. Хора, стигнахме до едно. Майко, това какво е? Стигнахме до едно място. Тук е тъмна яма, но ние ходим напрям към стрелката. Мирише ужасно. Минаваме през някаква врата. Това ни стресна. Тук горе виждаме светлинки. Там има нещо. Отиваме към него. Нова точка. Тук какво е това? Някакво паяче свети. Лудо е. Окраски виждаме паяжинки. Виждаме прилеп. Това не знам какво е. Ето там виждаме нещо, но не знам какво е. В момента ходим по пътека. Всеки също. Това са били търлежи. Ето. Две търлежища. Тук още една музика чуваме. Както си. Там има нещо коледно. Ето, шугаркейн, сигурно се, близалки. О, това е много красиво. Влизаме в това цвете. Красиво е вътре. Сега продължаваме. Ето влизаме в някакво място, където са заобиколени от кактуси. Слонове. Виждаме слончета и зебри. Още от тази гирланда ни преследва вече и жирафи виждаме.
Това е тази постройка отпред. Сега ще видим. Май е нещо, не знам. Ето тигъра. О, вижте, има и тигър. Добре, че мама я подсети. И жирафчета. Черната мамба. Да. Коли Брайан, Ники, Коли Брайан. Къде е? Такова, Ха! Вижте. Мамба, Блек мамба. Какъв бренд. Вижте гледката надолу към София, Ники. Вижте каква гледка. Сам я намерих. Ту. Така. Мен това не може да един кактус, колко кактуса ще има. Продължаваме напред. Вижте. Тези маски. Те са ли малко страшни? Висящите глави. Това виждаме много красиви като цветя. Има ги от другата страна. Ето и дървета. Хора, какво има? Тук висящо. Виждаме и това лисици ли са? Яко с птици. Не знам. Това са били птици. Кактус. Тоест роза. Конста намерихме. Катеричка. И върбчетата. Вече насочваме към изхода. Голяма разходка. Не голяма разходка, ама в момента се намираме за Вещата гора. Не знам дали е точно за Вещата, но са имитирали грамотевици. Ето. И от другата страна. Минахме през звезди. Тук влизаме през много красиво място. Това е лабиринт. Не е лабиринт. Има един вход и изход. Много е яко. Чухте ли това? Ние в момента сме под водата. В момента сме под водата. Все едно кит чуваме. Това там акула ли е? Не, това са рибки. Това са рибки. Ще те кръстя, Гошо. Или ако си жена, Гошка, ако си мъж, Гошо. Все едно съм под водата в момента, виждаме медузките. Аз имам много яки преживявания с тях. Те никога не са ме парили, макар и аз да съм ги пипала по това. После малко ме е боляла, ама не ме е болял чак толкова, защото нямам алергия. Виждаме някакви неща. Те сме към крачовете около връстния път. Там са гъбките и ще трябва да се разделяме с този парк, защото ето там някъде е края.